Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Стара Загора. Поставяме едно интересно начало с колегата Десислав Тенев и аз, Живко Иванов, в телевизия Стара Загора с предаването Седмицата в 30. В 30 минути ще анализираме събитията, които се случили през отминаващата седмица с акцент върху политическите, обществените, но и не само Десо. Здравейте на всички зрители на телевизия Стара Загора. Много се радвам и аз да бъдем с вас в следващия половин час. Всеки петък ни гледайте по телевизия Стара Загора. Дали ще успеем да се вместим в 30 минути или ще ни трябват повече, разбира се, зависи от естеството на темите. Естествено ще направим всичко възможно, да ви бъде приятно, а не досадно. Живко, дали е случайно, че почваме на 1 април, как мислиш? Според мен е абсолютно знаково, откъдето и да го гледаме, че точно днес поставяме началото на това предаване, което си поставя амбициозната цел да анализира и да дава един друг поглед на събитията от седмицата, които вълнуват хората в страната, хората в Стара Загора и изобщо всички тези събития, които представляват интерес, разбира се. Няма да лъжим, обещаваме, че няма да лъжим. По-скоро ще се шегуваме. И като начало на днешното издание предлагам да пуснем едно видео на един много известен български актьор при гостуването му в предаването Панорама по БНТ, където обяснява защо хората обичат да се показват по телевизията. Коя е българската мечта, ти знаеш ли? Да. Коя е? Да ме видят по телевизията. Значи ние сме изпълнили. Значи искам да ти кажа, че аз в едно мое представление казвам с извинение, че това е все пак пред аудиторията, но така говорим на Балканите. България се наблюдава явлението на стран, но на екран. Значи и в това визирам всички реалити формати, всички простоти, които могат да се измислят само и само да спечелим рейтинг, само и само да ме видят по телевизията. Колко съм известен и да ми се кефят, че съм голяма работа, макар било то и за една седмица. Това е мечтата на българина. Казвам го с тъга. Живко, и нас вече ни дават по телевизията. Толкова години бяхме по радиото. Хората така си представили, може би, как изглеждаме. Сега могат да ни видят. Дали са доволни или не от това, как мислиш? Ами, предстои да разберем след края на предаването, както обикновено всяко едно наше действие, виждаме неговия резултат в последствие в оценката, която зрителите или слушателите дават. Впрочем, ние продължаваме в Радио Стара Загора, това да кажем. Да. Тази форма, която използва на глагола бяхме, нали, не е точна, продължаваме да бъдем. И просто ново предизвикателство. Хубавото е, че започваме с тази самоирония, която идва да покаже, че не сме си повярвали излишно. Човек не трябва да си вярва, поне според мен. Човек трябва да бъде здраво стъпил на земята, да се самоиронизира, да има чувство за хумор, за мен най-важните качества. Сега обаче вече предлагам да преминем към по-сериозните теми. За огромно съжаление вече колко 5 седмици станаха. Основната тема е война. Войната в Украйна, не специалната операция. Аз си сутринта в предаването Инфозона при Желязко Динев казах, че ние не смятаме това за никаква специална операция, за война. Действително това е така. Имахме възможност да дадем начало на това предаване с усмивка, но истината е, че събитията през последните 5 седмици, както и ти отбеляза, със сигурност няма как да предизвикват усмивка. Идвайки насам към телевизията си, мислих, че всъщност най-неприятното усещане, най-лошото чувство, което имам аз на 38-я ден от началото на войната в Украйна, е, че ние на практика свикнахме с нея. Свикнахме с кадрите на ранени, на разрухата, свикнахме с това да пуснем новините, да следим има ли развитие с надежда, дали ще дойде мир, но аз съм скептичен. Историята показва, че такива конфликти не завършват мигновено. Те не свършват в момента, в който двама души си стиснат ръцете, а както виждаме, можем сериозно да поставим под съмнение желанието всъщност и на едната, а и на другата страна при определени условия да си стискат ръцете.
Да, и аз се присъединявам към теб. За разлика от, може би, хората, на които по-скоро им се иска, че войната ще приключи или едва ли не постигнат някакъв страхотен напредък на преговорите в Турция преди два дни, аз също не смятам, че нещата са приключили по никакъв начин. Продължаваме да ставаме свидетели на едни изключително грозни сцени за 2022 година. Те, разбира се, винаги са били грозни, но все пак човечеството е изживяло някакъв, изминало е някакъв цивилизационен път, който би трябвало вече да ни връща към едни кадри. Аз и сутринта го казах, като гледам кадри от град Мариупол, виждам Втората световна война. По същия начин, ако съпоставим кадрите, виждаме разрушени градове, гладно, изолирано население. Това ли трябва да бъде една, да я поставим в кавички, освободителна операция, както я наричат в Русия? Не само, че не трябва, тя по същество, и тук трябва много ясно да бъде казано от всеки един, който има трибуната за това, е включително от хората, които ежедневно имат контакти помежду си със свои близки. Тази война нито е операция, тя си е абсолютна война, нито е освободителна, нито има някакви добри намерения в нея, защото войната със сигурност не решава проблемите. И европейската и световна история неведнъж го е доказала. Но тази война показа нещо много бързо, всъщност показа, че агресора в лицето на Владимир Путин е сгрешил по отношение на своята оценка за украинската държава, за украинския народ. Не само, че това е суверенна държава и това е народ, а той самия успя да сплоти тези хора, около 44 милиона души, които дават наистина невъобразим отпор на безспорно огромната руска военна мощ. Този народ показа, че може да се бие за свободата си, има силите, има духа, достоинството да защитава правото си, да определя сам кое е добро за него, дали оставането в сферата на Русия е добро за него. Очевидно, избора, който още 2014 година беше направен, ясно показват, че не е такъв, и украинските граждани не гледат на задържането им в близост до Москва като нещо, което ще подобри ежедневието им. Очевидно, Украина искаше да бъде свободна, суверенна държава с възможност да влезе в голямото европейско семейство. Дали това обаче е достатъчна причина за руската агресия? Да, от гледна точка на амбициите, знаеш много добре, амбициите и на Руската империя, в последствие на Съветския съюз, сега на Руската федерация, за непрестанно завладяване на територии. Сякаш няма достатъчно. 17 милиона квадратни километра и 200 хиляди, дали не са им достатъчни? Това е, разбира се, един синдром на великите сили. Разликата обаче, знаеш, според мен коя е, че останалите велики сили сякаш изоставиха това желание да завладяват нови територии, да слагат марионетни правителства, които да обслужват техните интереси. Това е, може би, голямата разлика. Изоставили са го преди десетилетия, докато, за съжаление, Руската федерация продължава да го прави. Обаче, забелязваше, Живко, че сякаш поизоставиха малко някои от пропагандните тези. В началото си говореше за едни нацисти, които управлявали в Киев, денацификация, Демилитаризиране. Как ще демилитаризираш държавата? Това идеята е да завладееш и да поставиш марионетен режим, който да няма никакво съпротивително движение срещу него. Сега вече говорят сякаш повече за невлизане в НАТО. Лично според мен Украина така или иначе нямаше да влезе в НАТО. Действително. И тук една от пропагандните цели мигновенно пада. Именно за потенциалните натовски бази, които са щели да създават заплаха за руската сигурност. Аналогично може да бъде зададен въпросът всъщност колко голяма трябва да е Русия, за да се чувства сигурна. Ако тези километри, които ние ги описахме преди малко, не са достатъчни, не знам вече на кого биха били достатъчни повече. Сякаш
ясно е, че те не могат да превземат Киев. Поне на този етап това се вижда от военните действия, от техния ход. И честно казвам, аз си мисля, че до голяма степен именно от осъзнаването на тази истина се премина към по-различна военна стратегия. А именно съсредоточаване повече върху Черноморското крайбрежие и, разбира се, Донбаския регион. Нещо, което беше очаквано. В навечерието на 24 февруари до голяма степен очакванията на Запада бяха в тази посока, че Русия ще съсредоточи усилията си да изтласка украинското присъствие в териториалните граници на Луганска и Донбаска области, но вместо това видяхме нещо коренно различно. Видяхме пълномащабна военна операция, която на практика, и тук искам много ясно да го кажа и да го подчертая, която на практика направи заложници и потърпевши не само украинците, които безспорно са най-потърпевши, но и самите украински граждани и изобщо целият европейски континент, защото на практика санкциите, които последваха руската агресия в Украина, каквото и да си говорим, те на практика представляват икономическа война на Европейския съюз срещу един от най-големите, да не кажем най-големия доставчик на суровини. И от тази война е пределно ясно, не за друго, защото историята го е показала, че няма да има печеливши. С изключение, може би, на Китай, който се оформя като изключително близък партньор в тази ситуация на Русия, но да не се заблуждаваме, партньор, който ще очаква сериозни отстъпки за руския газ, сериозни отстъпки за руския петрол, а и възможност за придобиване на някои от големите руски компании. Тоест, на практика Путин действително сгреши не само с цялата военна стратегия, не само с всъщност мотивирането на това действие, защото ако се вгледаме внимателно в посланията ми, някои от тях са приписани директно от преамбюла на Потсдамската конференция, което препраща към думите ти за демилитаризирането и денацификацията на Украина с стари приеми в времето на технологиите и на информационния бум, няма как да се получи тази пропагандна стратегия. Тоест, другото и самия начин на водене на война много напомня на Втората световна война. Хвърляне на едни огромни... Всевъзможни пропагандни... Това е, разбира се, също и за тях ще поговорим, но хвърляне на много човешка сила, на много танковете, част от тях си от съветското време още. Да, и напредване по едни магистрали, там, които да стигнеш, да обградиш градовете, да ги изтощиш и да ги завладееш крайна сметка. Не го видяхме сякаш това високотехнологично развитие. Естествено се надяваме, уважаеми зрители, да не го и виждаме, за да не умират хора, защото много хора не осъзнават, че всяка война, била тя и най-справедливата, тази далеч не е най-справедливата, води, разбира се, до много човешки жертви, до разбиването на много човешки животи и до една инфраструктура, която аз честно казвам, Живко, не знам как ще успеят да я възстановят и кога. Загубите са около 500 милиарда долара, поне такава бе заявката от страна на украинското правителство. Можем спокойно да кажем, че следващите 10 години, дори войната да свърши в момента, в който водим това предаване и бойните действия да приключат, а това със сигурност няма да се случи, защото Путин и Русия трябва да оправдаят поне пред собствения си народ. Трябва да излязат с някакъв позитив, какъвто към момента липсва. Ясно е, че ще бъдат използвани завладените, окупирани територии към този момент, но на практика аз лично си задавам въпроса в навечерието на 40-я ден от началото на военните действия. Каква реално е целта на продължаващия конфликт днес? Не в началото, защото в началото въпросът беше защо се стигна до тук. И като казваме защо се стигна до тук, може би трябва много внимателно да обясним къде сгреши Запада, за да позволи нахлуването на Русия в Украйна, Десо. Ние с теб много пъти сме говорили от ефира на радио Стара Загора, сега вече от телевизия Стара Загора, че
За съжаление, Запада проспа последните 20 години, в които Владимир Путин в самото си начало не беше от позицията на силния. Те направиха така, че да бъде от позицията на силния. За съжаление, толкова години западния свят правеше много отстъпки на руския президент. Виждаме в момента каква е енергийната зависимост от Русия. Колко е трудно да бъдат наложени реалните санкции. Точно така, защото да извадиш Русия от Евровизия, както каза един евродепутат, Ангел Джамбаски, имах възможност да разговарям с него за радио Стара Загора, че едва ли са толкова притеснени, че няма да видят поредната Кончита Вурст на Евровизия, руските представители. Тоест Европа се превърна в едно такова либерално, розово, зелено, както аз го наричам, формирование, което се занимава с размера на краставиците, с джендър идеологии и те търсят, между другото, някакви въображаеми нацисти някъде. Това, нали, нека нашите зрители не си мислят, че обвиняваме само Русия винаги за всичко. Разбира се, че не е така. Не случайно и беше въпросът ми в тази посока. Точно така. И слабостта на западното лидерство доведе до това формиране на желанието на Владимир Путин да бъде едва ли не един съвременен руски император едва ли. Което без съмнение ще тежи на тяхната съвест. Нищо не беше направено в продължение на много години за това Европа да диверсифицира своите енергийни потребности. Няма как, след като единствения реален залеж на енергийни източници в Европа са въглищата, нали така? Ти да кажеш, че те са зло. Ти да си поставиш едни неизпълними цели на Европейската зелена сделка, според която да постигнем края на историята. Едни други хора говориха за края на историята. Между другото и социалистите, и либералите говориха за края на историята. Историята няма да дойде с идването на някакъв строй, който да удовлетвори всички. Пази Боже да дойде този край по други причини. Но идеята ми е, че увеличавахме постоянно зависимостта си от гледна точка на вноса на газ. Нека да припомним на нашите зрители, че миналата година в плана за възстановяване и устойчивост на Европейската комисия, който тогавашното служебно правителство подаде, в лицето най-вече на вице-премьера Атанас Пеканов, се говореше за създаване на парогазова централа в комплекса Марица Исток. А откъде, уважаеми зрители, щеше да дойде този газ? Действително, газа идва в Европа само от едно място. Европа е зависима до толкова, че както имах възможност преди малко да кажа, няма смелостта, а и няма възможността в момента да наложи най-тежките санкции, което би било абсолютно заслужено в тази ситуация. И то не за... Не го казвам заради разрухата, която тези санкции ще причинят върху руската икономика, а за да бъде прекратена войната. Защото войната със сигурност постави ново начало в историята на човечеството, в цивилизацията ни, европейската цивилизация. Със сигурност от тук нататък архитектурата, дори на сигурността, казват експерти, ще бъде прикроена и нагодена към опасността от страна на Руската федерация. Но, действително, Западът и изобщо Западна Европа допуснаха изключително лесно Владимир Путин да направи това, което виждаме днес. От друга страна обаче агресията, до голяма степен неочаквана за Запада, която Путин прояви на 24 февруари, до голяма степен десо събуди тези организации. И Европейския съюз прозря, че е изключително зависим от един човек, който има имперски властови амбиции, простиращи се далеч над границите на собствената му страна. От друга страна, ако използвам думите на президента Макрон, НАТО се събуди от мозъчната смърт, в която беше изпаднал. Негови думи, мисля, че от края на 2019 година. И тук за мен големия въпрос е, ще се възползват ли тези две организации от шанса да осъзнаят допуснатите грешки и от тук нататък да структурират наистина смислен дневен ред и смислена посока на развитие. Много беше обвиняван предишния президент на Съединените щати, Доналд Тръмп, към когото аз никога не съм крил своята симпатия в политически план, в това, че той каза директно преди няколко години на ръководителите на страните членки на НАТО, както и на генералния секретар Йенс Столтенберг в лицето, че
трябва да започнат да плащат за сигурността. Трябва да започнат да инвестират в своята собствена сигурност. И че този либерален разказ за края на историята така или иначе няма да се осъществи. Защото беше обвиняван, че е близък до Путин. Видяхме, че това е пълен абсурд. Близки до Путин бяха много западни ръководители, западноевропейски ръководители, бивши канцлери на Германия и така нататък. Германия построи вече колко газови конектора с Русия, колко бяха спрени именно по времето на Доналд Тръмп. И в крайна сметка се видя, че не е начина да казваш едно по медиите, да вършиш друго в личните срещи и подписването на договори, а трябва ясно и точно да се позиционираш. Това, че си провел среща с един лидер, не те прави слаб. Правите слаб това да се правиш, че той не съществува и да го обслужваш чрез своята слабост. И аз съм напълно на мнението на Тръмп, че ако той беше на власт в Съединените щати, това нямаше да се случи. Действително, друга, ние не видяхме необходимия отговор на среща срещу плановете на Владимир Путин. Около 4 или 5 пъти настоящия президент на Съединените щати Джо Байден заяви, че Америка със сигурност няма да се ангажира в пряк военен конфликт с Русия, което като че ли махна и последната преграда пред плановете на Путин. Сега, тук исках да хвана нещо, което каза ти за позицията. Говорейки си за позиция по отношение на конфликта, няма как да избягаме от момента с нашата полупозиция за българския вариант за заемане на позиция. Ако мога така тема. да го нарека. Наистина, виждаме в последните 37-8 дни, уважаеми зрители, едни опити на управляващите да заявят готовност за съпричастност с болката на украинците, но като че ли десо няма тази решителност, няма това лидерство у нас, което да излезе и да каже, ние трябва да сме съпричастни и с борбата за свобода на тези хора. И всъщност това до голяма степен компрометира ли нашата позиция като и нашето присъствие като членове на НАТО и Европейския съюз, защото за мен отговор е по-скоро да, разбира се. Да ти кажа, според мен, Живко, ние сме компрометирали от самото начало своето членство и в двете институции, особено що се отнася до НАТО. А отбелязваме, между другото, 18 години точно от влизането ни в НАТО. На 1 април, ако си спомням добре, така, на прага, прослутите, да, прослутите сълзи на тогавашния външен министър Соломон Паси, чийто политически път е белязан изключително от мечтата за влизане в НАТО. И виждаме, че 18 години по-късно ние си говорим за МиГ-29, ние си говорим за С-300, ние си говорим за танкове произволна година. 72 и така нататък, 80. И ние не сме мръднали изобщо в своето развитие като военна сила. И в този смисъл много е удобно за управляващите, които категорично не искат да вземат позиция, защото самата коалиция, която ни управлява, е орел, рак, щука и още нещо, което се търси, защото са 4, аз бих казал, че дори са 5 центъра на влияние, защото и президентската институция има доста сериозен пръст във всичко това, което се случва. Много е удобно за тях това, че ние нямаме модерно въоръжение и затова не можем да пратим старото си, но други държави замениха С-300 с Patriot, противовъздушна отбрана. Това е политическото лидерство, което според мен липсва в тази ситуация и то се вижда. Всъщност ние се намираме в момента, в който политическите анализатори дават своята оценка за изминалите 100 дни на правителството, но най-лесно би било да кажем, че те са критични и кризисни, като не е нужно дори кой знае колко да обясняваме, но все пак, говорейки се за българската армия, говорейки се за нея, за присъствието ни в НАТО, знаеш много добре, в момента се намираме на гребена на вълната за и против НАТО, за и против Европейския съюз. Моето мнение и изобщо това, което си мисля, е наистина ли толкова години след решителната стъпка, която направихме в началото на века, ние се задаваме въпроса дали трябва да направим две назад. Това не звучи логично като обществена нагласа, като осъзнат обществен ангажимент, ако искаш, към западноевропейския път на страната ни. Защото едва ли трябва да се съмняваме в това,
какъв всъщност е пътя на България? Дали е на изток или на запад? Знаеш, аз ти спомняш много добре, когато беше сагата с закупуването на нов боен самолет за нуждите на военновъздушните ни сили, аз какъв пример дадох. През 40-те години, уважаеми зрители, българските пилоти летят на Месершмит, немския самолет. По време на социализма летят на мигове и продължават да летят на мигове. Не е ли най-логичното в момента България е съюзник с НАТО да карат, да пилотират по-скоро натовски самолети? Офертата, която беше дадена тогава за F-16, не е най-прекрасната на света, защото още години наред ние няма да ги видим тези самолети. Това е голям проблем. А ги платихме. Така че хората, които извършиха тази сделка, именно предишното правителство, не успяха в тази цел, която беше поставена именно да осигурят сигурността на българското небе, и се налага в момента нидерландски, испански самолети да идват да ни охраняват. Естествено, тогава линията на президента Радев беше да купим едни ненатовски самолети в лицето на шведските грипени, което лично според мен правилно не мина. А защо тогава не беше взето решение, временно поне, положението да бъде закърпено с Юрофайтери, например, които така и така сега охраняват небето ни. Нещо, което ние не закупихме, но в момента е под чужд флаг. Защото, каквото си говорим, в последните няколко години общественото мнение е онова, което формира като че ли управлението. И точно това обществено мнение, което в момента е изключително разделено, за съжаление, не ни остана време да влезем точно в този разговор. За следващата седмица. Разбира се, за общественото разделение, за човешкото разделение, което се получи в България след 24-ти февруари, за различните оценки, които имаме за събитията в Украйна. Това обществено мнение на практика в момента ограничава като че ли възможността на самото правителство да реагира адекватно, дори да реагира по правилния начин. Защото ние ставаме свидетели в момента как четирите политически сили, които така или иначе имат противоречия между себе си, се превръщат в едни зрители на обществената война. За и против Путин, за и против Руската федерация, за и против изобщо има ли или няма война. Този последния въпрос е най-абсурдният от всички. Не, че и другите не са абсурдни. Аз не знам друга държава, в която по такъв начин да има любов към друга държава, към друг държава. И това е големия ни проблем от 30 години насам. Проблем. Да, ние не сме минали ни на крачка напред в цивилизационното си развитие. Никога не следваме българския национален интерес. Естествено, в България има и хора, които защитават интереси на други държави, не само на Руската федерация. Нека отново нашите зрители да не смятат, че гледаме еднозначно на всичко това, което се случва, но те първо са много по-малко. Второ, средствата за пропаганда, които се използват, са също доста по-малко. Няма такова влияние сред българското население. Обещаваме наистина следващия път да обърнем много сериозно внимание именно на разделението в българското общество, неговия генезис и това, което може да ни очаква. Едно проучване на Market Link с последните дни показа, че българите са по-скоро за оставане в НАТО и Европейския съюз, но харесват доста повече Европейския съюз, отколкото НАТО. Сякаш, когато чуят нещо военно, бягат българите от темата. Действително. Това може би е нормалната реакция на самото съзнание. Вероятно, по проста е така. Причина, че чисто цивилизационно, ние много пъти повтаряме в това първо издание на предаването Седмицата в 30, много често използваме думата цивилизационен избор, цивилизация и така нататък, но намираме се в ситуация, в която действително трябва да си зададем въпроса, а не ни ли стигнаха тези 75 години на цивилизационно израстване, за да стигнем до момента, в който отново си говорим за пълномащабни военни действия, за война, за опит за откъсване на територия на суверенна държава. Това трудно може да бъде прието наистина от съзнанието на един човек. Аз за това оправдавам този опит обществото да прикани в общи линии управляващите. Не дайте, дайте да не се месим. Моето лично мнение обаче е, че България не просто няма да спечели от това, че не заема категорична позиция. Напротив, България и ние като граждани в тази страна ще загубим от такъв тип
поведение, няма как да го проумеем днес. Няма как да го проумеем по простата причина, че непрестанно във всяка една минута сме заливани от пропагандни тези, от позиции, които до голяма степен искат да насочат политиката на страната в една по-беззъба. Нека така да я нарека. Опитвам се да не използвам толкова остри думи, но... По-ефемистично да се изразиш. Точно така. По-беззъба посока. Истината е обаче, че ние така или иначе страдаме, уважаеми зрители, от тази война, която самите ние не предизвикахме със сигурност и ще страдаме, защото, каквото да си говорим, предстоят тежки месеци и със сигурност, може би тежка година, при положение, че още няма и дори прекратяване на бойните действия, вече се говори открито за стагфлация, за високи нива на инфлацията. България на практика и българските граждани посрещат това положение като най-бедните в Европейския съюз. И това е големия проблем. Неутралната политика със сигурност няма да ни донесе някакъв позитив. Но взимането на решителна позиция всъщност би накарала нашите партньори да гледат по-сериозно на нас. Най-малкото, което е, ако видиш един по-слаб човек да бъде насилен по някакъв начин от по-силен от него, начинът не е просто да ги подминеш и да си кажеш, ми аз няма да се намесвам. Това е слабостта. Силата е да станеш на страната на по-слаби и да му помогнеш каквото можеш. Пропагандната теза за влизането на България в войната, ако пратим каквото и да било въоръжение или каски, или всякакви такива неща, бронежилетки, не издържа по една проста причина, уважаеми зрители. Преговорите между Русия и Украина се водиха къде? В Турция от президента Ердоган. В момента бижуто, така да се каже, в въоръжението на украинската армия са турските дронове Байрактар. Въвлечена ли е тогава Турция във войната? Не. Единствените държави, които са едновременно в Европейския съюз и в НАТО, които не изпращат никаква военна помощ за Украина, са България и Унгария. За съжаление, аз казвам, че съм доста разочарован от Виктор Орбан, от неговата политика. Един политик, който съм подкрепил в годините. За България вече говорихме достатъчно. Лично аз, Живко, виждам Полша като един съвременен, бих казал, лидер на Източна Европа, на Вишеград, който в случая вече не е четворка, а тройка в момента, в лицето на Полша, Чехия и Словакия. И ми се иска много и България да има такива решителни, силни политици, които да наистина да поставят националния интерес над всичко, да нямат проблем да казват не както в Брюксел, така и в Вашингтон, да не говорим за Москва, те в Полша като чуят Москва не реагират както в България. Дали ще доживеем на края на нашето предаване да видим така и такива политици в България, с които да се гордеем и да ги хвалим, а не само да ги критикуваме? Много трудно. Много трудно можем да дойдем, поне според мен, до момента, в който българското общество ще озрее за това да похвали политиците, които излъчва. По проста причина, това са лично мои разсъждения, че има толкова дефицити в самото общество, в самите нас като хора. Не вярвам, че ще успеем да надмогнем това чак в такава степен, но ако трябва да завършим позитивно първото ни предаване в ефира на телевизия Стара Загора, дано наистина тази война да роди смело лидерство, както в България, така и в Европейския съюз, защото България принадлежи на западноевропейския свят и ако някой мисли различно, то уверявам ви, т.е. в много дълбока грешка. Историята е показала, че интереса на България, включително на българската интелигенция, след освобождението и в началото на 20 век, винаги е в посока на Запад. Както се казва, след 3 март 1878, 40 години по-късно има и 3 март 1918. Да. Нашите зрители сами ще потърсят този път какво се е случило тогава. За съжаление, уважаеми зрители, не стигна времето да коментираме много други теми, които са много щекотливи за нашето общество, като разбира се темата с Македония, където мисля, че позицията ни е пределно ясна, че не бива по никакъв начин да се толерира това, което се случва в тази държава, която смята, че има само 3504 има българи там. Невероятен абсурд. Не можахме и за другите кризи, които съпътстват нашето управление, но разбира се, следващия път.
Важното е, че поставихме едно начало с предаването седмицата в 30. Разбира се, нямаше как да спестим разговора за войната и отражението, което тя има върху живота на всеки един от нас. Да се надяваме, уважаеми зрители на телевизия Стара Загора, че след една седмица ще имаме възможност с колегата Десислав да коментираме наистина позитивна новина за прекратяване на военните действия, защото войната убива хора, войната отнема човешки съдби. Виждаме какво се случва с цяла една държава, която буквално е потопена в разруха. Затова и моето желание след седмица, отново в 19 часа, в петък да си говорим вече от призмата на края на конфликта. Дано, аз не съм толкова оптимистично настроен, но си го пожелаваме, разбира се, и на края на нашето предаване, естествено, пожелаваме успех утре на Берое. Разбира се, стискаме палци на зелената емблема на Стара Загора, която минава през много труден период, но и това ще имаме възможност да засегнем в следващите си издания на предаването седмицата в 30. За нас беше удоволствие да бъдем с вас и вие съответно да бъдете с нас. Хубав уикенд от мен, Живко Иванов. И от мен, Десислав Тенев. До следващия петък.